Генерал Владимир Стойчев. Командир, олимпиец и дипломат. Един живот, който преминава през бойното поле, спорта и дипломацията. Роден е през 1892 година и още млад избира пътя на военната служба. Завършва военно образование и свързва името си с българската кавалерия. Участва в Балканските войни и в Първата световна война. Но Стойчев не е само офицер. Той е един от първите големи български представители в олимпийския спорт. Като състезател по конен спорт представя България на Олимпийските игри през 1924 и 1928 година. Години по-късно съдбата отново го връща към армията. В края на Втората световна война Владимир Стойчев командва Първа българска армия. Българските войници воюват в Югославия, Унгария и Австрия. При Драва армията устоява на тежки атаки в зимни условия. През 1945 година Стойчев участва в парада на победата в Москва. След войната той поема и дипломатическа мисия за България. Но голяма част от живота му остава свързана и с спорта. От 1952 до 1982 година е председател на Българския олимпийски комитет. Владимир Стойчев умира през 1990 година на 98 години, оставяйки следа като командир и олимпиец. За да не забравим героите на България, Последвайте ни!